Какво става, хора? Вие сте с кой епизод? Мисля, че 6. Добре, забравя съм си. 6. Честита Коледа! Днеска е 26. Добре. Не се заводиме за работа. Това... Извинете, но просто вчера снимах един клип. Видях, че фрапсът не ми работи и... Бе, да искам да направих тази пекарна. Но не сте изпуснали много, само тази пекарна направих тука с печките. Така, да видим някакви ножици. Още ли си коледниче? Би трябвало. Ей, бе, най-хубави. Да, и ето тук добавих едни прозорци, това го направих, това. Така, чете да видим на крафтинг тейбълчето, какво мога да мислим. Добре. Една кофа да направим, освен. Не. Всеки случай ще си взема една кофичка. Ножици също мога да направим. Шар. Аз няма си тура нещо в честа, да са много нужни материали. Колостон, например, това някакъв друг материал. Това ще го оставя да си правя ферма. И това може чето. Не! Аре, що ми паска? Има някакви трапдори. Трябва да ги използваме за нещо, ма ще видя за какво. Така. Ого, аз съм си гладен. Хапни си. Днеска е Коледа. Така. Остана ни даже и едно. Слагаме си това тука, слагаме си това тука. Това материал. Стрелите. Трапдора. Това ще го оставя. Колостона. Не, ара. Колостона. И то колостон. Много какво? Това е тръстика. Захарна тръстика. По-скоро аз ще отивам да копая, защото миналия епизод бях направил някаква мина или там какво беше. Да, мина. Самия довърших кола ми. Ето тук, торча ще си взема обаче. Така, ето тук. Ножиците за всеки случай. Какво друго? Брадвата. Нямам метал, за да си направя метална кирка, макар и това. В това да входва. Добре. Кофата мога да оставя също. Това семената. Например, семената. Това захарната ни тръстика. Ей това тук. Аз по кирката. Лопатата и това. Чайте само е така по-удобно да ни е. И отиваме на мината. Какво е времето навън? Хубав залез. Добре. Хванаме и отиваме да купаем. Чак. Бандо съм я направил. Нека да продължа да тъмини на тамена тук, айде. Метал.
Чувам от някъде лава, не знам що. Много тъмно. Защо ми беше толкова тъмно? А някакъв лак ли какво? Тук е много тъмно и не ми се... Някакъв лак сигурно, не знам. Тим тогава на другата. Отгоре тази шибана лава. Я тук. После ще го взема като се връща. Ето тук си нормално. Още метал, добре. И още метал. И заобиколен съм от метал, чете. Да си тура един торче, така да ми се свети тук. Много метал има тук. Чуете тук. Така си го вземе. Тук. Цък. Не. Трябва да си взема торчо. Не бе, какво ми е това? Не. Още малко. Редстон не видим нещо. И защо не виждам редстон? Араде. Чук. Горе? Не. Как ви пречи това слънце отвън? Араде. Yes. Още метал. Пак трябва ни. Метала ни е важен продукт. Цик. Аз не мога нищо в момента. И аз си това малко осветление. Тук си слагам. Айде да продължаваме да купуваме. Бе, няма ли на някакви силните диаманти? Ей, човек иска едно нещо и то не мога да се получи. Добре, ама и редстон няма, това е странното. Чутно. Добре, ако не видим колко съм купил. Не го е бая. Тук. И аз като ли хо. Извинете. Олеле, ни редстон, ни нищо. Бати тъпата мина си направих. Нема нищо вътре. Много е бедняшка. Сламе си ето. Не. Хайде. Идеално, чупи ми се това. Ми слагаме един торч и това е. Тук два да има за всеки случай. Ма си стоя по това. Тук. Тук ли не? Окей. Цък. Това е малко странно, се едно слизам надолу. Да! Просто се просто си го седна да слизам надолу. Тук... Кой вътре да има такова неочакван гост? Между другото разбрах откъде ми влизат тези чудовища. Ванка, че е такива беше точно.
тук къде беше една дупка отворена. И те от в ония ъгъл сте си влизали нашите приятели. Али няма никой вътре. Не. Би трябвало да има никой. Аха, имам си прозорче. Искам да погледна какво. Някакъв скелет. Леле. Зомби, скелет. Май са две зомбита. Две зомбита. Ха-ха. Не. Нема те пуста, ти какво мислиш? Така, тръгвай си. Тук е част на имуществото. Я да видя дали имам материал, че и това долу да го направя. Не си мога да се разнообразя. Така. Раде! Така. Идеално. Може малко така покупаме. Тук си направим. Не! Мога да намеря нещо, как си правя стълбите или така. Тук... А защо? Ми скорваш това вместо това. Не трябваше така. Чайте да видя кой спад е това. Това. Тук. Още е това. Тук може... Малко по-хубава къщата да няма, айде. Аз имам моя пясък. От клаба не мисля, че се получи много хубава. От дървесината си е най-хубавия материал. Айде. Още ли сте тук? Още ли сте, не мога да влезеш, ли? Не мога да влезеш, гледай как си правя къщата. Поне това моето остава. Тук. Ще ми трябва и това. Не! Да не съм му да ги закупам с такова. Леле. Трябва да си изпека после и някаква метала, който го събрах. Цък. Номер 1. Тук, например, тук. Не е яко. Цък. И само колко слагаме. Аре. Да запълна тези дупки къси, няма някакви други дупки. Това поне е тук си го направя да ми... Защо ми го взимаш, бе? Защо, бе? Не. Тук.
и е тук. Нямам нещо в чиста дърва. 6. Трябва да отивам да цепа дървесина. Да. Какво да правя? Ба съм го стрелеца, гледайте го. Е тук некъде беше. Къде си? Е тук. Не мога да отидем да си покупаем малко или да си наберем дървеси. Трябва да си направя още един заден ход. Като се замисля, ти от тук от предния ход не знам къде съм. Не, един проход до това до горичката свеше много хитро. Обаче трябва да го направя тайно. Дайте да взема тия 6 дървета. Или да го сложа, ако да мога. Не. Тя не ми върши работа. Заобщо не ми върши работа. Мълча си. Събера дърва. Да гледате едините. Его е. Какво да направя? Нищо не направя. Абсолютно нищо. Ай, това тук добре ми се е получило. Бе, тук... Имам ли някакви пръчки? Не. Я да го поставя на крафтинг тейбълче. Ни пръчки. Чакай. Върнемо това табела, така се пише. Ай, как се правиш да... Не е това нещо. Това го правих и тук. Следвате тук. Или такова беше. Портал или какво се... Его. Значи това е фаст. Това е портата. Ама, тя за сега не ми трябваше, ми трябва за фермата. Това е бутон. Боже, защо ме нападат тия тапанари? Нямат ли си друга работа, бе? Не трябва да се занимават. Правда те е страх човек да го... Правда си го е страх човек да излиза да го убие някой. Южното. Така... Там май беше горишките натам, да. Тя ме малко пак. Имам кофа му. Какво беше? Това си че... Метал. Трябва да ги обрежете. Аз па да ги обрежа, боже. Трябва да ги острижа те овце тук. Или да ги примама да идват към мене. Това ще... Добре, какво по дяволите? Това стои върху лавата. Признавам я та овца, бе. Това ме уби от смех направо. Шет. Ева тук. Добре, бе, човек. За какво си се скрил там като някакъв абориген? Къде? Него е там, забил се в храстите и чека само да те убие.
за като гледам. Е тук. Поне 5 да... Аре! You just... Ти подиграш ли ми се? Добре. Ето! Никакъв бозик да ми го направят. Това дърво не ми трябва, не ми върши работа. Вършат ми само ние. Така... Най-мрава вечерта, не знам що. И деня е гаден понякога, обаче вечерта е уникално гадна. Така, има ли някой там? Я да не се набутам ония, както е така спокойно си сечем в дръвчета и изведнъж ония да ми изкочи от някъде, това ще е базик. Поне да съм си в къщата. Трябва да стана 10 ниво, с това ми е тута зага. А, 20, аре стига. Лили майко. Шихме си отидеме за малко. Съм нямала никакви важни материали, ама ако имах. Он още ли виси там? Май изчезна. Пред къщата си видях един крипър, а той къде изчезна? Ми се взриви са пред мене, че искам коледни фойерверки. Тук трябва си тук. Ето откъде също са могли да влизат. Тези измеди, Това ми е прозорец. И аз си се връщам къщичката. Мицата... Откъде влезнава? Откъде влезнава? Та батка откъде влезнава? Така ще затворя. Ой, бати, то ми изкара ангел. Добре. Бързо към кухнята! Не. Затворих го вътре. Хубаво ли ти е, коре? Извинете, ама просто затворих си зомбито вътре, бати кеф. Той има меч. Кой си се здобил баца с този меч, бе? Леле, трябва да му направя един капан отдолу и една трапдор. Много се кефа, хванах си зомби. И то в кухнята й. В кухнята си имам зомби. Леле, майка. Това епизод ми хареса. Просто как си го залових. Откъде ще се разпална това? Изпална ли аз съм? Това ще взема. Не ма се занимавам с това. Ще си направя хубавия пот, па после ще го мисля. Господи. Още ли си там, бе? Или пукна? Още е там, бе.
Аз се сетих са какво да правя. Ей така неколко. О не. Имам ли някаква кирка? Отив си я правя директ една кирка. Ако ще това дърво да ама трябва да го залова това нещо. Не, каменно мога си. Е така. Латки. Сега ще си хванем зомби, дами и господа. Ще присъствате на едно много хубаво нещо за Коледа. Айде, още там е там. Къде друга не мога да избега от мен? Трябва да му го заключим тук долу. Е така е толкова голяма някъде. Аре! Дами и господа, ще си хванеме зомби. Ами аз за всеки случай да направя потъп. Баце, идвай! Аре бе, направих ти капан. Ела бе. Сега ще те закопая, жив, чуш ли бе? И ще те закопая тук. Аре. Айде, са ти е. Какво държиш ли? Много ми интересува, къде се загуби. Айде. Един трапдор, не, колкото сега ще си взема и трапдора. И трапдор ще го оставя. Добре, че си направих трапдори. Охо. Аре. Къде е трапдора, айва? Там ще го оставя си живее. Може да пукне някой ден. Така. Как се баца? Хубаво ли ти? Не, ще го оставя така, се помочи малко. Ще го видим в следващия епизод, какво ще прави. Муто, че ми сара. Не. Трябва да го убия томачи. Но сега ми се занимава, леле, как си го хванах това? Какъв кретен? Стоиш и там на тази врата. Все едно къщата си е негова. Айде. Спокой, какво ми покажеш това меч, бе? Аз имам меч, ти какво мислиш? Само че твоя меч. Е така, е тука, е тука. Ами мисля това е за този епизод, дами и господа. Много дълъг ще стане. Ако искате още клипове, мога да харесате, да се абонирате и да коментирате. Бай-бай!